Мъжът ми снощи бълнуваше за някаква Галя. И говори с него като се събуди. Нема събуди. Мъжът ми снощи бълнуваше за някаква Галя. И говори с него като се събуди. Нема събуди. Мъжът ми снощи бълнуваше за някаква Галя. И говори с него като се събуди. Нема събуди. Няма събуди. Мъжът ми снощи бълнуваше за някаква Галя. И говори с него като се събуди. Нема събуди. Мъжът ми снощи бълнуваше за някаква Галя. И говори с него като се събуди. Нема събуди. Мъжът ми снощи бълнуваше за някаква Галя. И говори с него като се събуди. Нема събуди. Мъжът ми снощи бълнуваше за някаква Галя. И говори с него като се събуди. Нема събуди. Няма събуди. Мъжът ми снощи бълнуваше за някаква Галя. И говори с него като се събуди. Нема събуди.